за това, което тя е инвестирала за развитието, за разпространението на френски език и за обучението на, смятах тези дни, близо 3000 ученици и за учителите, които сте обучили с присъщия ви ваш ентусиазъм да разпространяват, да обучават на френски език и да възпитават във френска култура и поведение. С изключително отношение, това го казвам към колегите, за вашата толерантност и емблематичния ви стил на изисканост в отношенията към хората. Бъдете здрава и продължавайте все така напред. Госпожа Николова, това е знак към всички колеги, които работят в гимназията и особено към колегите, преподаващи френски език, за това, че името на Фен продължава да бъде така добре възприемано с всички постижения и с завоюването на много добрите резултати във всички конкурси, във всички възможни състезания, които се провеждат, да се отстоява това реноме на училището и този знак за качество в обучението по френски език, който днес бе присъден, изключително много ме вълнува, защото това е дългогодишният труд на колегите, които към този момент правят 49 години, а ще станат скоро 50. Бъдете здрави, колеги! Символ на този букет е към вас.